Здравейте с новините в 8. В Министерството на труда и социалната политика ще се проведе среща на работната група, която изготвя законопроекта за хората с увреждания. На последната среща в понеделник между майките на деца в неравностойно положение и министри беше одобрен план за изпълнение на интегрирано решение за административно и социално обслужване на хората с увреждания. Предвижда се създаване и управление на регистър профил на хората с увреждане на база информация от различни административни източници. Допълнително ще бъде автоматизиран процесът по предоставяне на медицински и други документи за определяне на намалена работоспособност и ще се осигури достъп до данни в регистрите за гражданите и администрацията. Всичко това и по електронен път. Освен това ще се разработят механизми, техническите помощи и медицинските изделия поетапно да влязат към Здравната каса и Министерството на здравеопазването, за да се засили контрола и да се спре източването на средства. Трите закона за хората с увреждания, за личната помощ и за социалните услуги се очаква да влязат в парламента до края на септември. Средствата, натрупани от втората допълнителна пенсия, вече ще могат да бъдат наследявани. Това стана ясно след последното заседание на специално формираната работна група в Министерството на труда и социалната политика. Освен това, допълнителните средства не могат да бъдат по-малко от 20% от минималната пенсия за осигурителен стаж и възраст. Родените след 1959 година се осигуряват задължително, допълнително в НОИ или в частен пенсионен фонд. Така, когато човек приключи трудовата си кариера, ще трябва да подпише договор с фонда за разпределяне на неговата втора пенсия. С подготвените промени натрупаните допълнителни средства вече ще могат да се наследяват. Законодателството регламентира допълнителна пожизнена пенсия за старост с права на наследници, може би по-точно с гарантиран период на изплащане, т.е. 5, 10, 15 години, колкото бъде записано в пенсионния договор, през който период, независимо от това дали пенсионер е жив или не, пенсията ще се изплаща, включително и на неговите наследници, до изтичане на този период. Всъщност, ако лицето си избере да има пенсия с гарантиран период на изплащане, дружеството поема ангажимент толкова колкото лицето си е избрало гарантирания период за изплащане. А ако в рамките на този гарантиран период имаме случай на преждевременна смърт, наследниците да получат до края на гарантирания период всички средства, които починалия пенсионер е получавал от дружеството. Във всяко пенсионно дружество ще бъде създаден специален резерв за гарантирано изплащане на допълнителните пенсии. Вариантите за получаване на парите от вторият стълб са няколко – пожизнено, разсрочено или еднократно. При пенсиониране, ако индивидуалната партида е по-малка от 3 минимални пенсии за осигурителен стаж и възраст, тогава лицето може да получи съответната сума еднократно или разсрочено в рамките на няколко месеца. Ако натрупаната сума от вноски по осигуреното лице може да получава втора пенсия пожизнено. Стотинка, която всяко пенсионно дружество е получило като вноска от Националната агенция за приходите за съответното лице, дружествата гарантират, че към момента на неговото пенсиониране тези пари ще бъдат налични в неговата индивидуална партида, без значение какви са били междувременно резултатите от инвестициите на тези пари, нито какъв е бил размера на таксите. Всяка стотинка, получена от държавата за всяко лице, дружествата със собствени средства ще ги гарантират към момента на неговото пенсиониране. С промените се гарантира и минимален размер на втората пенсия за старост. Тя не може да бъде по-малка от 20% от минималната пенсия за осигурителен стаж и възраст, което в момента е около 40 лева на месец. През 2021 година жените, родени през 1960-та, ще бъдат първите, които ще могат да се възползват от допълнителното пенсионно осигуряване, а през 2024-та мъжете, родени през 1960-та година. От света близо 18 палестинци са били ранени при въздушен удар на израелските сили в центъра на Газа. При удара е улучена многоетажна сграда, в която се намира културен център. Според очевидци, израелските самолети са изстреляли няколко предупредителни ракети по сградата преди същинския удар. Взривът идва след като в сряда и четвъртък палестинците изстреляха около 180 ракети и минометни снаряди по Израел в отговор на убийството на двама палестински бойци.
Армията на Тел-Авив отговори с въздушна атака по позиции на групировката Хамас в ивицата Газа. Сред поразените палестински позиции бяха производствени мощности, места за обучение и оръжейни складове. Според Хамас, действията на израелската армия са били непредизвикани, тъй като техните бойци са провеждали учения, а не са провокирали напрежение по границата. Размяната на удари се случва на фона на слуховете, че Израел и Хамас очаква да подпишат споразумение за прекратяване на огъня до края на август. Съюзът на шиитския духовник Муктада Садър спечели повторно изборите в Ирак след ръчно преброяване на гласовете. По-рано Върховният съд на страната нареди ръчно преброяване заради съмнение за измами на изборите, които се проведоха на 12 май. Муктада Садър и комунистическата партия в страната обаче успяха да задържат всички 54 места в общо 329 местния парламент. Единствената промяна след ръчното преброяване на гласовете е още едно място за представителите на Алианса на победата за сметка на багдадската листа. Така те остават на второ място с общо 48 места в парламента. Това съобщи избирателната комисия в страната. След като Висшия съд обяви официално резултатите, в рамките на 15 дни президента трябва да свика парламента и да започне процесът по съставяне на коалиционно правителство. Муктада Садър вече има коалиционно споразумение с листата Ал-Хикма, ръководена от шиита Амара Ал-Хаким. Жертвите от опустошителните пожари в Калифорния станаха 10. Човек от службите за пожарна безопасност, изпратен да съдейства в гасенето на пожара в северната част на щата, е загинал в четвъртък сутринта по време на пътен инцидент, съобщава Франс Прес. Пожарът в Северна Калифорния взе най-много жертви от близо 20-те пожара, които бушуват из щата. Общо 8 души са загинали, като 3 от тях са служители на противопожарните служби. Други 2 души загубиха живота си в пожар в близост до известния национален парк Йосемити. За сега пожарникарите са овладели 48% от стихията, която унищожи близо 178 000 хектара земя. 3900 пожарникари, включително екипи от Аризона, Вашингтон и Аляска, се включиха в потушаването на огъня. В момента най-големият пожар в страната е този в близост до окръг Мендосино в североизточната част на Калифорния. Той се образувал от 2 слели се огнища и унищожил над 300 000 хектара земя. По-нататъчното усилване на икономическите санкции срещу Русия може да бъде определено като обявяване на икономическа война. Това заяви министър-председателят на Руската федерация Дмитрий Медведев, цитиран от ТАСС. Припомняме, че Съединените щати наложи нови санкции на Русия във връзка с случая Скрипал. Администрацията на президента Доналд Тръмп за пореден път застана зад своя партньор Лондон и от 22 август влиза в сила нов пакет санкции. Те ще засегнат износа на чувствителни за националната сигурност електронни стоки и други високотехнологични устройства. Ако Москва не гарантира, че подобен инцидент няма да се случи отново и осигури достъп за анализ от експерти на ООН, след 90 дни ще бъде наложен и втори пакет от по-строги санкции, заявиха от Вашингтон в сряда. Според руския премиер, на тази война трябва да бъде даден икономически, политически или друг вид отговор. Не бих искал да коментирам бъдещи санкции. Мога да кажа обаче едно. Ако последва нещо от сорта на забрана за дейността на банки или за използване на тази или онази валута, то това съвсем директно може да се нарече обявяване на икономическа война. На тази война трябва да се отговори с икономически методи, с политически методи, а при необходимост и с други методи. И това нашите американски приятели трябва да разбират, заяви Медведев в отговор на журналистически въпрос за това как евентуални бъдещи санкции биха повлияли на икономиката на Русия. Медведев напомни, че санкции срещу Москва многократно са били налагани и през съветския период. През последните 100 години наша страна съществува в условия на постоянен санкционен натиск. По каква причина се прави това? За да премахнат Русия като конкурент на международното поле, допълни министър-председателят. Посланникът на Украина у нас, Микола Балтажи, ще бъде удостоен с орден Мадърски конник първа степен. Високото държавно отличие се връчва за заслугите на дипломата в укрепването и развитието на двустранните отношения между България и Украина. Церемонията ще започне в 11.30 часа в сградата на президентството. Орденът Мадърски конник ще бъде връчен на украинския посланник у нас от президента Румен Радев.
Нещо любопитно, родителите на първата дама на Съединените щати Мелания Тръмп положиха клетва като граждани на Съединените щати. Виктор и Амалия Кнафс, които са със словенски произход, са получили гражданството си на малка церемония в Нью-Йорк. Бащата на Мелания Тръмп е на 74 години, 2 години по-възрастен от съпруга на първата дама. Майка и Амалия е на 73. Виктор Кнафс е бил продавач на коли, а Амалия е работила в текстилен цех. Американски медии разкритикуваха събитието заради строгата антиимигрантска политика на президента Доналд Тръмп. Той неведнъж е осъждал така наречената верижна миграция, която позволява на роднини да се възползват от статуса на граждани на Съединените щати. Адвокатът на семейство Кнафс поясни, че Мелания е спонсорирала родителите си да получат зелени карти. След това те са кандидатствали за американско гражданство и са били одобрени. И акцент от спорта. Отборът на ЦСКА отстъпи с 1-2 пред датския Копенхаген в среща от квалификациите от Лига Европа. Червените поведоха в 16-та минута, но червен картон на защитника Чурбаджийски в 41-та минута помогна на гостите да осъществят обрат през второто полувреме. ЦСКА София отстъпи с 1-2 пред датския Копенхаген на стадион Васил Левски в първи матч от третия квалификационен кръг на Лига Европа. Пред повече от 20 000 зрители червените поведоха с гол на Мауридес в 16-та минута, но директният червен картон на Мирослав Чурбаджийски в 41-та се оказа повратната точка в двубоя и през второто полувреме гостите направиха пълен обрат. Въпреки някои кадрови проблеми, ЦСКА беше по-активният отбор в началните минути и натискът се увенча с хубав пас на Сподов и гол на бразилеца Мауридес в 16-та минута. Датчаните се постараха веднага да отговорят. Удар на Даме Ндойе намери гредата, а вратарят Чернаускас трябваше да се намесва няколко пъти. ЦСКА търсеше успех с бързи контратаки, но тази стратегия се срути след принудителната смяна на Едвин Джеси в 36-та минута и директния червен картон на Чурбаджийски в 41-та за удар с лакът в лицето на Ндойе. С числено предимство след почивката гостите се пренесоха изцяло в половината на ЦСКА и в 64-та минута резервата Вавро изравни с мощен удар, а в 74-та Копенхаген получи дуспа за нарушение на Десподов, която Кенан Кодро реализира. За датския тим това е поредна победа на българска земя. Миналата година те отстраниха Лудогорец от Лига Европа пак след успех с 2-1 в София, а през 1998 надиграха на националния стадион и Левски с 2-0. Още новини след по-малко 30 минути.